Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Имо Гарсия. Днес е 16 януари 2025 година. Надявам се оставаща за България паметна дата, момент, в който това свободно падане от избори, неизбори ще спре. Имаме редовно правителство. Нека си пожелаем да продължи по-дълго от една страна и да бъде успешно от друга. А пък аз тази вечер подготвям документите за процедурата за съдебен заседател, кандидат съм за втори мандат и искам заедно с вас да ги подготвя, тъй като утре самото внасяне в Столичния общински съвет има символен характер, но всичко това, което човек е подготвил, прави и продължава да прави, има не по-малко стойност. И документите какво са? Те са, най-общо казано, една извадка на това какво сме правили и какво пък и желаем да правим за напред, особено както в случая имаме и мотивационно писмо. Първо искам да започна, че два цвята избрах за кампанията си, за сайта. Единият виждате тук зад мен, така жълтеникаво, леко жълто-оранжево, жълто е да кажем, който е основният десен на сайта ми за втори мандат заседател.mimo.bg. И другото е лилавия компонент на логото, който направих чрез Canva. И много исках папката, която ще предоставя в Столичния общински съвет за самата процедура, да има тази тоналност, и съм много благодарен на дамата от Office One Superstore на Скобелев там, която е до НДК, защото много се постара. Първо избрахме папката да има външна визия, но да се отваря и тук да си има вече затваряне с копченце документите, за да не изпаднат случайно, тъй като знаете, че ако са джобчета, винаги има възможност някой да изчезне на някъде. Жената много се постара, направихме логото отгоре, а пък тук отдолу сложихме визитката за сайта. Така че много ми харесва самия дизайн, който утре ще предоставя. Между другото, аз съм следвал един семестър в университета графичен дизайн, но съвсем отскоро от тази година се запалих по Canva да правя сега по книгата ми, която ще си говорим за нея, оплашен от себе си, дневника на Крум, но тя няма сега общо с процедурата, но само вметвам, че и покрай нея много се запалих да правя интересни през Canva видеа, снимки, за да я популяризирам. И се радвам, че общо взето успявам чисто графично и дизайнерски, мисля, че е много смело казано, но все пак да предоставя папка, която да ми харесва и да отговаря на стила на кампанията. Сега, започваме само за секунда. Така, ще съм го изпуснал да го взема тук при мен. Това е всъщност от процедурата. Мимо тук пише документи за Столичен общински съвет, защото готви и на Роси, която малко се забавя заради комисията по досиетата. Аз съм роден след 16 юли 1973. Общо взето това, което трябва да се подаде заявление, сега ще го видите след малко, подробна автобиография, подписана от кандидата. Направих една малка, не грешка, но фал. Нотариално заверено копие, медицинско удостоверение, че лицето не страда от психическо заболяване, данни за контакт, мотивационно писмо, декларация, и за нея ще стане дума, и документ за тази проверка по реда на Закона за достъп и разкриване на документи, ако си бил към Държавна сигурност агентура. Ако кандидатът е роден преди 16 юли 1973, тя е, така че нейните документи стават малко по-бавно. тъй като знаете, писах, аз направих и за нея сайт,
Росица заседател, .заседатели.bg, така че двамата сме единствените съдебни заседатели с сайтове. Но утре с Поли, моя друга колежка, ще ходим да подадем, пък Сароси ще отида по-натам. Общо взето така тук си отбелязах всеки един документ, когато съм го изваждал и сега ще ги подредим. Първо започваме с заявлението. Заявление 2. Сега тук няма да показвам всичко, тъй като има ЕГН все пак, адрес, нали, не че нещо чак толкова, като чуя някой как се крие ЕГН-то или адреса, но все пак, общо взето в това първо заявление, което се изисква, се казва, че желая да участвам в процедурата за определяне на кандидати за мандат и че предоставям всичките данни, които вече съм дал и съответно, които вече ви прочетах тези съответни документи и подписа на кандидата и датата. Така, това е първо. След това подробна автобиография. Ето тук само ще скриеме адреса. Така, когато се подписа, нали, трябва да се подпише автобиографията и отдолу лепнах вярно с оригинала, което, нали, не е документ, който да е верен с оригинала, просто трябваше да го подпиша, но по механичната памет го направих. И така, общо взето тук всичко описах, което съм правил. Наистина гордея се с дейността ми до момента. От театралната трупа драмеди, в която бях, през предаванията, които водих, през платформата за психология и логопедия, която се основах, през филмите, които съм режисирал, през дейността ми, изобщо и сега към съда вече 4-та година. Така че мисля, че на всеки бих пожелал да се чувства горд от това, което е правил и да не го е срам. Медицинско удостоверение, за него вече ви показвах, пак тук нали, така мога да скриеме, показвах го, снимахме го и в сайта ми му заседател, нали, какво и защо се дава. Данни за контакт. Данни за контакт съм предоставил на Победа Нилева телефона и при предходната процедура я предоставях. И този път съм заменил Галинка Чавдарова с Галина Нинова, тъй като сега с нея актуално, нали, работим по детската пиеса "Когато куклите не спят". Мотивационното ми писмо, то е на този път наистина доста кратко, защото смятам, че при първия мандат трябваше да бъде по-дълго, тъй като обещавах какво ще правя, докато сега това, нали, което ми е акцента, е какво всъщност съм направил. Не да обещавам, а директно давам с тази книжка "Скромни и вярно" успешния ми мандат като съдебен заседател 21-25. Предоставям и копия от нея. Между другото, тъй като това е първото копие, това е така, обясних вече в видео, което правих, че това е копие, което се предоставя от печатницата, автора да прецени дали всичко е наред. Нали, тук заради това и страниците, тук са ми все още черно-бели в дизайното, което вие ще може да си закупите, естествено ще бъдат цветни. И съм написал на СОС следното: предоставям тази символна за мен първа бройка от книгата, предназначена от печатницата автора да прецени дали всичко е наред преди издаване на книгата. Поради тази причина са черно-бели страници. На СОС с пожелание общински съветници и администрация да имат успехи, защото това гарантира щастие за софиянци. Така че тук, нали, вече могат да се видят. Вие, ако сте чели мимо за втори мандат заседател .mimo.bg, нали, знаете, и ако сте следили на Фондация Съдебни заседатели, чието учредител и управител съм, всичко, което сме правили, нали, общо взето сте запознати с какъв ми е бил мандата. Така и втората декларация, нали, която е, че декларирам, че не съм съдебен заседател в друг съд, че не съм общински съветник от района, за който кандидатствам, че не участвам в ръководство на политическа партия, не работя в съд, прокуратура, следствени органи, МВР и не съм избиран за съдебен заседател в два последователни мандата към Софийски районен съд, нали, в случая за мен. И така,
И тук имаме и копие от, пак така да скрием, нали, или не, от дипломата ми за образование. И така, това сега ще го подредя, няма сега да ви занимавам с него. С подреждането ще оформим всичко. Или хайде, нека да... пак ще ги подредя, нека все пак да... така да завършим видеото с наистина... както трябва да бъде, хайде сега. Наистина така да завършим видеото. И така, ето. Оп, така. И... нека наистина да имаме завършена историята. Така, само секунда. Тя съм малко нетехнологична и дори папката не мога да... Айде бе, защо не може? Развали ли се? Как се развали? Не. Добре, след малко ще видим, чакайте, какво стана. Да, защото това трябва да го махна. Ето. Така, утре потегляме с всички документи. Пожелайте ми успех. Лека вечер!